Неочистната мембрана има много свойства. По принцип, нейното приложение датира някъде от преди 100 години. Започнато е първо използването и за покритие на кожни изгаряния. Използвала се амниона заедно с хориона. Двата листа заедно, естествено, са доста по-дебели и при много тежки изгаряния, разбира се, действат много по-стабилно като превръзка. Приложението на амниотичната мембрана в офталмологията за първи път е въведено от Дерот. Това е 1940 година, когато използва за покритие на конюнктивални дефекти. Използва прясна амниотична мембрана, също съставена от амнион и хорион. Доста години след това настъпва едно затишие поради факта, че използването на прясна амниотична мембрана е свързано все пак с известни рискове от инфекция, от отхвърляне на трансплантата. И се търсили начини за замразяване на мембраната или по-точно за съхранение, за най-добро съхранение на мембраната с цел най-добро запазване на биологичните и функции. До 1995 година, когато Ким и Ценг я въвеждат с така наречения криосъхраняващ метод, който ще използваме в нашата тъканна лаборатория, където мембраната се замразява при минус 80 градуса по Целзий с много добро запазване на биологичните функции на мембраната и по последни данни около 40% запазване на виталността на клетките. Използването на амниотичната мембрана е от част от така наречената регенеративна медицина, която е в съвремието на медицината и част от регенеративната медицина, която е тъканното инженерство. Значи едно от основните изисквания на тъканното инженерство е да имаме матрикс. Използвани са до този момент синтетични матрикси, използвани са и естествени матрикси, които са от естествени материали, като протеини, дизахариди и така нататък. Но в последните години се оказа, че най-идеалният кандидат за матрикс, това е амниотичната мембрана, с нейните наистина невероятни свойства. Те са, първо, тя играе ролята на превръзка върху раната и играеки роля на превръзка, протектира раната и дава възможност спокойно да се възстанови и да регенерира. Освен това, протектира и нервните окончания, с което намалява болката и дразненето при наличие на такъв процес. Има изключително епитализираща функция, защото позволява свободна миграция, растеж и диференциация на епителните клетки върху нея. Има антифибротично действие, т.е. намалява цикатризацията. Има антиангиогенно, т.е. намалява развитието на съдове по повърхността на раната. Използва също така и в глаукомната хирургия, тъй като има много добра пропускливост, т.е. кислородопропускливост през самата мембрана и с това позволява едно добро дишане на раната. В миналото много често пациентите са стигали до така наречената роговична слепота. Това са пациенти с кератити, язви на роговицата, при които единствено само конвенционалната терапия по някакъв начин спасяваше положението, докато на този етап амниотичната мембрана е едно средство, с което можем да ускорим възстановителния процес и по този начин да намалим причините за роговична слепота. В какви случаи е показана този вид терапия? Използването на амниотичната мембрана е много широко обхватно. В офталмологията се използва основно за лечение на предната очна повърхност. Това са заболявания на клепачите, на конюнктивата и роговицата. По отношение на заболяването на клепачите, най-често се използва при заболявания, които са свързани с цикатризация. Например, сраствания на клепачите и на конюнктивата, при заболявания като Стивън Джонсън, като токсичната епидермална некролиза, еритема мултиформе. Множество заболявания на роговицата, като се започне от точковидно нараняване на роговицата или така наречените рецидивиращи епителни увреждания на роговицата, като се мине през по-повърхностна язва до по-дълбока язва на роговицата, невротрофични кератити, състояние на вирусни кератити, при които има увреждане също на роговицата. Изобщо доста заболявания, които обхващат предния сегмент на очната повърхност и на очната ябълка. Самата процедура не крие никакви рискове. Противопоказания няма, защото тя е имунологично привилегирована тъкан. След замразяването по принцип не отделя HLA,
антигени. Поради тази причина няма риск от отхвърляне и може да се използва съвсем безопасно. Плюс това се поставя като контакт на леща, т.е. пришива се повърхностно за повърхността на окото, така че няма нито риск от някакви осложнения, нито пък риск от отхвърляне на самата мембрана. Ако става въпрос за някакво повърхностно нараняване, по принцип възстановителният период е от седмица до месец. Но ако става въпрос за дълбоки наранявания, понякога се налага да се трансплантират няколко мембрани последователно или през месец, или през 10 дни, така че възстановителният период е доста по-бавен. Просто зависи от самото заболяване. Всъщност аметичната мембрана се започва подготовката си в гинекологичното отделение, където след взимането й тя се обработва и се премахва част от аметичната мембрана, така наречения хорион. След това се транспортира чрез линейка в Центъра по трансплантационна медицина и клетъчна терапия при мен, където след това мембраната се обработва, като трябва да се изчака едно денонощие, за да може бактериите и гъбите, които са, да се унищожат. След което мембраната се разпъва върху филтър на хартия, нитроцелулозна мембрана, и след това се нарязва на малки парченца, които след това се поставят в пеницилинови шишенца. И това нещо се замразява на минус 80 градуса в фризер, след което част от мембраната, разбира се, се оставя за тестване, като се използват различни молекулярни и серологични техники, за да може да се докаже, че мембраната всъщност не е заразена. Мембраната се съхранява в минус 80 фризери и всъщност крайният продукт изглежда така. Имаме пеницилинови шишенце, където на дъното е мембраната, която е с нитроцелулозната хартия. След нарязването на мембраната се тества. Тестването се осъществява серологично и молекулярно. Разбира се, готовият продукт, който виждате тук, се тества също така рутинно в интервали от по 1-2 месеца за качество на мембраната. Мембраната от взимането на плацентата до получаването на крайния продукт, който ние ще пускаме в употреба, са необходими минимум 6 месеца. В които 6 месеца, разбира се, ние използваме за тестване на мембраната с серология. Годността на мембраната всъщност е записана, както се вижда тук, и на самия продукт. Ние сме сложили годност от 2 години. Разбира се, при правилно съхранение годността може да се увеличи, но следвайки класическите практики в Европейския съюз, ние сме дали срок на годност, в който мембраната може да бъде най-добра. Готовата вече мембрана е в фризери до минус 80. Разбира се, по този начин се запазват качествата на мембраната, но при транспортирането тя ще се транспортира в хладилна чанта от куриерската фирма, когато е необходимо да се транспортира на по-големи разстояния, разбира се, като други части на страната, тогава ще се използва исоклет, който ще осигурява стабилността на мембраната и тя ще бъде замразена. Съответно, трябва да се размрази.